Здравейте, приятели! Това е мой YouTube канал и тук в него вие ще научавате интересни неща относно мъжкия стил и мъжкия начин на обличане, мъжкия гардероб. Всички неща, които са важни за уверения мъж. Днес ще говорим за това как да съчетавате обувки с чорапи и каква е логиката, защото много от мъжете знаете, че не успяваме да направим точната комбинация, имаме проблем с това и аз реших да помогна на вас, за да може да взимате по-правилно решение и да правите правилните комбинации, когато съчетавате обувки с чорапи. Днес ще разкажа за 5 различни комбинации на обувки и чорапи, които винаги работят. Логиката, по която съчетаваме, е по-важна от това да ви кажа това е точно така или това не е точно така. Първата комбинация. Направете продължение на обувката. Тук това правило важи за абсолютно всички комбинации, като то трябва да бъде, когато изберете типа обувка и цвета обувка, просто направете продължение на цвета нагоре с чорап. В това число, ако носите бяла обувка или бял кец, тогава сложете бял чорап. Ако носите черна обувка или черен кец, тогава сложете черен чорап. Ако носите синя обувка и син кец, тогава сложете сини чорапи. Толкова е лесно и просто и винаги работи. Чорапа трябва да приеме цвета на обувката. Нищо повече. Просто става толкова лесно и естествено. Правило номер 2. Същото като панталона да приеме цвета на чорапа. Ако имате бял панталон, може да сложите бели чорапи. Ако имате черен панталон, може да сложите черни чорапи. Ако имате тъмно син панталон, може да сложите тъмно сини чорапи и така нататък. Тъмно кафяв с тъмно кафяви чорапи. Абсолютно същото и работи във всеки един от случаите. Правило, железно правило. Комбинация номер 3. Разделяне на цветовете. В това правило просто ползвайте чорапите като разделител. Какво имам предвид? Ако имате бял панталон и бели кецове, за да разделите двете части, понеже ако сложите еднакъв чорап с тях бял ще се слеят, тогава разделете двете части с тъмен чорап или с по-мек цвят чорап. Просто разделете това бяло с тъмен цвят чорап или с крим цвят чорап. Просто да се види, че вие сте разделили двете части. Разбира се, ако носите тъмен панталон с тъмна обувка, белия чорап може да ви свърши прекрасна работа като разделител, защото той ще раздели двете части. Същото и ако носите тъмно син панталон и тъмно сини обувки, може да разделите с бял чорап. Абсолютно еднакво е във всякакъв аспект. Ако носите червена обувка и червен панталон, вие може да разделите двете части с тъмно син чорап или с черен чорап или с чорап, който просто блокира двата цвята и не им дава да седат един върху друг. Правило номер 4. За тези от вас, които не носят old money стила, могат да си позволят да носят фенси чорапи, защото в old money стила няма фенси чорапи, приятели. Няма авокадо, няма абсолютно никакви фенси чорапи, забранени са. Ако сте почитател на фенси чорапите или чорапите с цветни шарки и различни елементи по тях, тогава четвъртото правило е за вас. То гласи, че ако носите такива чорапи, трябва да ги ползвате в по-елегантни изискани комбинации. Костюм с вратовръзка, много строго сако, по някой път черен костюм и костюми, които наистина или комбинация между елегантен панталон с обувка или между спортен панталон и обувка, но комбинациите тук в случая трябва да бъдат малко по-разчупващи строгата визия. Просто разглеждате чорапите, които сякаш поставяте кърпичка в джоба, разчупва различни комбинации. Не казвам, че не може да сложите шарени чорапи с дънки, но когато го направите, знаете, че отвън има още десетки, стотици хора по този начин облечени и вие не придавате вашата индивидуалност. Правило номер 5. Съчетайте чорапите с горната част. Това винаги работи. Ако сте с червена тениска или тениска с червен надпис, едни червени чорапи ще изглеждат чудесно, защото чорапите са аксесуар и аз даже ви съветвам по-добре в такива комбинации не комбинирайте обувките с блузата ви в един цвят, ами комбинирайте чорапите ви
с някой детал на сакото или с някоя тениска, която е в същия цвят, дали ще бъде зелена, дали ще бъде тъмно синя, дали ще бъде нещо друго. Просто горната ви част трябва да се съчетава с чорапите. Или надпис и някакво лого в нея да се съчетава с чорапите. И това е един сигурен начин, че с 100% сте оцелили стила и правилната комбинация. Безспорно е така. Влезте в менторската ми програма, която ще ви помогне да подобрите стила си и ще го изкачи на следващото ниво, защото много от мъжете знам, че имат нужда да бъдат по-уверени и имат нужда да се чувстват малко по-добре в самото облекло, което носят през деня и имат нужда да се представят на по-високо ниво. Така че може да използват менторската ми програма за това, защото тя е в дълъг период от време и помага на един мъж първо да носи най-много нещата, които е забравил да носи и не знае как да ги носи, защото ще ви научи как да го правите. И второ, да може да напредва чисто, да знае какви неща да си купува от тук натам и как да ги комбинира. Така, приятели, ще направите изключително впечатление във вашата среда и ще бъдете прияти по друг начин от хората, които всъщност общуват с вас ежедневно. Може да са приятелки, може да са гаджета, може да са жени, може да са хора, бизнес партньори, може да са всички. Ежедневно ние срещаме с различни хора и когато имаме добър усет за стила, тогава знаете, че това отваря широко вратите на другите за нас. Очаквам ви там. А за да направите това, просто трябва да влезнете и да попълните линка, който е в биото и аз ще ви намеря веднага и ще ви помогна и ще свършим чудесна работа. Сигурен съм. Очаквам ви.